Здравейте! Продължаваме нашата рубрика "Успехът говори". Тази вечер имам специални гости. Това са семейство Кисьови, Цвети и Влади, или накратко Цвети Чолакова и Влади Кисьов. Така е по-бизнес. Здравейте! Здравейте! Здрасти! Разкажете ми малко за вашата лична история, именно кога давахте старт на вашия бизнес Селар? Дадохме старта на нашия бизнес Селар на 23 септември. 23-та година. Да, 23-та година. Това беше преди 4 месеца. 4 месеца. Добре. Кои бяхте вие преди Елар? Обикновено семейство, което държеше много да имаме достатъчно време, да пътуваме и това нещо дойде при нас. Пожелахте си го. Пожелахме си го, дойде при нас. А коя беше причината да стартирате вашия бизнес? Кое ви впечатли, когато чухте за първи път идеята? Впечатли ме мен самата свободното време, което мога да имам с моето семейство и възможността да работя откъдето си поискам. А кои сте след Елар? Различни хора, с самочувствие, с подкрепа от много хора и вярваме, че ще помогнем също на много хора. Какво се промени във вашето ежедневие? Какво стана за тези 4 месеца? Ще го изрежеш, нали? Какво се промени във вашето ежедневие за тези 4 месеца? Кои сте вие сега? Ние сме семейство, където си мечтахме да променим нещо в нашия живот и това нещо промени нас. Да имаме повече време един за друг и за нашето семейство. Плюс това, понеже очакваме нашето второ детенце, да имаме повече време за него, но и да изкарваме екстра доходи. Искаш да кажеш, Цвети, че тази промяна е пожелана преди много време и просто сега е дошъл момент. Абсолютно всичко си идва, когато му е правилното място. Може би е добре да споделим на нашите зрители, защото това е много гледана рубрика. И много добре всички знаем, че личните истории са най-вдъхновяващи и докосващи. Щом вие го можете, го може всеки, нали така? Абсолютно. По мои спомени си беше пожелала да смениш твоята работа. Да, аз съм софтуерен инженер и просто от сутрин до вечер програмирам и супер много исках да си сменя работата. Елар ми даде точно това. Аз съм на крачка от прекратяване на моята работа. Трябва ми още много мъничко и съм готов да се отдам на 1000% само с Елар. И това всичкото за толкова кратко време. Аз бих искала да споделите малко повече за това, че вие работите на английския пазар. Какво е вашето мнение? Какъв е вашия поглед на нещата? Защото действително за много кратко време постигнахте този голям резултат и успех. Но все пак да не забравяме, че работите и в България, защото нашия бизнес е международен. Да? Нещата не са толкова лесни, както всеки си мисли. Със сигурност имаме и падения, и възходи, както всички хора, които са започнали бизнес с Селар, се сблъскват. За мен беше най-важното упоритост. Аз съм упорит човек и когато нещо ми харесва, просто го правя. Точно така. Самото начало беше върво, беше от най-лесните, но когато има действия и постоянство, нещата се получават. Коя е вашата следваща кариерна цел и вашата следваща житейска цел в новите 12 месеца на 24-та година? Задължително Силвър. Силвър позиция. Дай Боже да стреляме и по-нагоре. Житейска? Житейска. Със сигурност с тази позиция ще имаме много време за всичко останало, което искаме да постигнем. Пътувания, време един за друг и професионално развитие, да. Какво бихте пожелали на хората, които са вече част от вашия екип, на хората, които са част от цялото това преживяване, защото Елар е начин на живот и вие вече го живеете? Пожелавам да следват стъпките, където ние направихме и също така им пожелавам дори да минат нашата позиция. Абсолютно.
Благодарим ви. Гледайте и следващите вдъхновяващи истории, защото имаме още какво да ви покажем. До скоро! Махни телефона. Стартираме ли? И колко пъти? 3 секунди върви записа, трябва да се занимавам да го режа. Едно тестиче. Ето сега ще говори, какво искаш прави. Да. Ако може да си лягаме. Мани. Живота, Влади! Спи ми се. Ще покажете на света и не е малко на вашите близки, познати и приятели, кой е Владимир Кисьов. Много скоро време, в кратък период, бих помогнал на всички да им дам живеца, който го има в мене. С личен пример ли? С личен пример. Друг вариант има ли? Вариантите са много. Действията трябват. Да бъде. Здравейте, искам само да попитам, ако евентуално мъжа ви се надуе и почне да се прави вкъщи на отворен, какво ще правим с него? Ще готвим!